като телевизионната история се кове пред очите ви. Уважаеми зрители, говори Биг Брадър. Къци да се яви в изповедалнията. Вече 50 години къци викат ми роднини. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ни го вдигам, ни го вадя, просто водех аз не вада. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Млатя мюсли със сметана, сутрин слушам бодра смяна. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Без сапун се къпя често, после пощя и се чеша. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Кацамун, кацамун, кацамун! Аз те плюя, ти седиш кат баскун. Кацамун, раздвижи си газан и празнито е твоята мечта. Кацамун, кацамун, кацамун! Аз те плюя, ти седиш кат баскун. Кацамун, раздвижи си газан и спрагнито е твоята мечта. Биг Брадър, говори къци. Ако може, още малко мюсли и плодове и ябки. И ако може да има свежи цветя. Лошо на китара дрънка, най-обичам аз да мрънка. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Мръвка, що е, хич не зная, мога само да гадая. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Вечер си на хуталюща, даже ми помагат къщи. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Яко хапам бопилеща, щот кенефа е отсреща. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Кацамун, кацамун, кацамун! Аз те плюя, ти седиш кат бастун. Кацамун, раздвижи си газан и прадмито е твоята мечта. Кацамун, кацамун, кацамун. Аз те плюя, ти седиш кат бастун. Абе, къци! Кацамун, раздвижи си газан и прадмито е твоята мечта. Кацамун, кацамун, кацамун. Абе, кумсвач! Аз те плюя, ти седиш кат бастун. Кацамун, раздвижи си газан и прадмито е твоята мечта. Кацамун, кацамун, кацамун. Аз те плюя, ти седиш кат бастун. Кацамун, раздвижи си газан и прадмито е твоята мечта. Черно Фереде! Това беше вероятно най-приличната песен на Черно Фереде, която съм слушал. Значи, Любо, това беше всъщност варианта, който е за пред телевизията. Да, да, помня. Аз чух и друг вариант. Това е цензурирания вариант. Чух и друг вариант, има и цензуриран. Дай, представи групата първо сега. Това е легендарна група. Кажи кой кой е. Да. Ами ето, до мене отляво, това е шефа. Малък Тошо. Да, да. Уау, малък Тошо. До мене от дясно е женската, Ния. Да. И човекът, Лошко който Малкия, свири... който свири на Лошборд. Как се казва това? Лошборд. Да сказа пране. Пране. Да, да сказа пране. Интересно. А един от членовете, най-важните членове, които са Тошо и Ния, е голям Тошо, който обаче го няма, защото отиде на прасе и не дойде. Ще разбрах си някъде отишъл. Разбрах! И аз, който съм фънки. Благодаря ви. Абе, вие за какво ме заврахте тук да стоя? Уж да се радвам на парчето, ама съм до фурната на катето. Спокойно, тя е изключена. До Черно Фередже, до фурната, доста страшни места си избрал. Трябва да ви кажа, че заради хора като тях прасетата ще станат за страшен вид. Абсолютно не, няма да стана за страшен вид. Лирическият герой в тази песен, в този опус, е поканен да бъде, да се чувства свободен. Така ли да го разбирам? Той трябва да се освободи и телесно, и духовно.
И да може да не го срещаме. Да, да. Така ти задам сега. Много оригиналния въпрос. Как ти хрумна да напишеш това парче? Ами тя идеята е... идеята е обща. Просто кога, като излязох... Вие гледахте ли го, докато беше той в Вибрант? Естествено. Да. И помниш, че разметцакали СМС като идиот ли? Сериозно, то на вас е дълъгне. Ти не си, нали? Това е смешно. Видиме, каква ми е сметката за телефон. Защото си... Няма да кажа. Да не казвам за спала. Защото ми слушай и се надявам да ти сгонат по-рано. Да, трябва да ти сгонат по-рано. Той трябва да ти искрено вътре. Също не знам... Аз го видях с очите си, може да не сте го видяли. Аз мисля, че ще ме изритат веднага. Искаше да си маха напрекъснато. Страдаше за вас, говореше за вас. Разбира се, тия разговори за Членов Ерекле не ги пуснаха в ефир, по разбираеми причини. Защото трябва да плащат глоби да съем след това. Но, верно е, това е факт, аз го видях с очите си. Много страдаше. Ами, много ви благодаря. И така, че излязах от къщата, както ти казах, и веднага се запихме и викаме, абе, я кацака да го праснем и в някое парче. И ето, тази личност веднага надруби, каквото трябва. Сега, липсва ония страшен саунд, който видях в електрическия и твоите барабани. Защо купърчете? Стане хит според мен.